Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме където съм ви подготвил наистина брутален мод. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега... Нека ви представя модът Transformers. Както виждате, тук имаме нещо като дисплейчета, върху които съм поставил абсолютно всички роботи, които са включени в мода. За жалост обаче това са старите версии на роботите, тъй като в най-новият мод рецептите не работят и реално те не могат да бъдат направени, а могат да бъдат взети само на Creative. Което за мен е малко тъпо, а аз искам да ви покажа как може да си ги направите и да си ги използвате в Survival, и поради тази причина съм свалил по-стара версия на мода, към която линк ще има долу в описанието. Както забелязахте, имаме едно много готино танче, след което имаме лек автомобил. Това и аз не знам какво трябва да бъде, ванче ли? Нямам идея. И два много яки самолета. Добре, стига толкова сме ги гледали. Искам да ви покажа как да ги направите и след това да ги подкарам. Разбира се, това са формите им, когато се трансформират, иначе основната им форма е роботската. Така, нещо изключително важно, което трябва да знаете за мода. Ето тази руда ще трябва да я събирате, защото благодарение на нея може да си направите тези роботи. Както забелязвате, тя доста се слива с обстановката и много лесно може да я пропуснете, ако просто си копаете и не обръщате внимание. Прилича на един обикновен камък, само че малко по-тъмен и много лесно може да бъде объркано с кабълстон или гравъл. Тъй че, ако желаете възможно най-бързо да го съберете, трябва да бъдете на штрек постоянно. След което, разбира се, го слагате в печката и го изпичате. От Transformium Ore получавате само Transformium. След което от тези ви трябва толкова, колкото да си направите една цяла броня. А именно за каската ви трябват 5, след което за нагръдника ви трябват 8 и така. Поставям един crafting table тук и да ви покажа как става. Смисъл, обикновените си рецепти слагате ето така и ви се получава каска. Като разбира се, това не може да си го сложите, тъй като това е само формата. Върху него ще наредим още неща и тогава вече може да я ползвате. По същия начин се правят и обувките, и панталоните, и всичко като цяло. След като сте направили от всички форми по една, ето така, може да се запътим към рецептите. Нека започнем с сабвуфъра, така се казва, а вече какво представлява точно, аз не знам. Натискаме тук, виждаме броните, които са направени за него. А те стават последния начин. За каската ще ви трябва тази форма, за която ви говорех. Едно синьо стъкло, две лазурит, един жълт цвят и 4 желязо. Виждате, нищо сложно, просто ще ви трябват малко разнообразни материали. След което за бронята вече ще ви трябват малко по-интересни неща. Отново имаме стъкло, отново имаме лазурит, форма, обаче имаме и 4 гуми и един двигател. Като двигателя се прави с два пистана, едно редстоун, две желязни блокчета и едно желязо. А гумите се правят изключително лесно, трябва ви мастило, кожа и желязо. След което вече може да си направите и цялата броня. За панталона рецептата, както виждате, е изключително лесна. И същото се отнася и за обувките. Гръдникът ви е най-сложен, тъй като той е най-голямата основа и всичко се прикрепя към него. След като ви показах как може да си ги направите, нека го облечем, като ще слагам част по част. Вижте сега колко е голяма главата ми. Когато си сложа каската... как се събира тук вътре? главата ми се смали адски много, това изглежда нереално. Вау. Добре, да облечем и бронята. Добре, става все по-яко. Опала, и вече съм цял робот. Може да видите колко е интересна и походката ми, изглежда наистина яко. И както виждате, тук е на някакъв автомобил. Тази трансформация може да стане, когато натиснете бутонът C. И естествено с W ускоряваме, а с S даваме назад. Вау!
Окей, задната е бъгната. Има някакъв проблем. Както ви казах, свалил съм по-стара версия и явно тук този проблем все още не е оправен. В по-новата няма никакви проблеми, но пък не може да си ги направите тия роботи. Както виждате, в момента без нитро се движа с 40 км в час, а ако включа нитрото, може да ускорим до 58, 59, вау! Имаме и някакъв Stealth Force мод, който се активира с V. Ооо! И с Space може да скачаме. Това е много яко! Може и да стреляме? Ау! Кола, която стреля... Еха, може ли да разбием този офис? Ха-ха! Мале, направо го разбих! Имам последна ракета. Нека я изстрелям вътре. И унищожихме напълно тази сграда. Направо я разсипах. Добре, ами толкова от този робот. Видяхте го, много е як. Сега обаче имаме още по-яко нещо, а именно това танкче. Като разбира се, всяка рецепта за всеки танк е различна, така че ще трябва да си ги разгледате, защото е безмислено да ви казвам всяка една за тях. Като сега, например, за бронята на танка, ще ви трябват вериги, ще ви трябва оръдие, желязо, основа и роза. Така като си свалите мода, ще може да видите и всички рецепти, а аз сега ще ви покажа какво могат да правят роботите и ще се позабавляваме с тях. Така, обличаме го и... Уоу! Вижте гърбът му! Това е много яко. Той реално там си носи оръдието и веригите. Окей, да се трансформираме на танк. Уоу, добре. Това е болезнено. Танкът е изключително бавен. Когато включим нитрото му, достигаме до 29 км в час. О, може и да еймваме. О, това е много яко. И стреляме. Окей. Доста бързо стрелян, но направи никаква щета. Може би единствено кръв сваля. Добре, нека пустим някакви мобове. Да речем няколко кравички. Ето така. И да ги пробваме тези кравички. Убивам ги с един удар. Окей, значи доста кръв си прави. Но не разрушава. Което не е чак толкова голям минус, тъй като ще може спокойно да го използвате, за да се защитавате. Че иначе ако използвате това първото, ще си разрушите цялата база. Следващият робот се трансформира в тази спортна кола. Като предполагам и това трябва да бъде най-бързият робот. Уоу! Погледнете го само колко е мъничък. Еха! Така, сега да се трансформираме и да видим какво може той. На офроуд терени, като пясък и гравел, ще се движим по-бавно. Обикновената му скорост без нитро е 60 км в час, което е пълна лудост. А с нитро ще достигнем до... 100 може би? 99, айде! Е, не! А, 100! Направихме ги! Вау! Мале, то това не се управлява. Мале, то не може да зареди толкова бързо играта. Въй... Имаме и Stealth Force мод, като предполагам пак ще стреляме ракети. Така, да видим. Може да скачаме. А не, имаме някакъв лазер. А защо аз не го виждам този лазер? А, ето го. Окей, нещо първоначално не го разбрах. Ето сега, когато спрях дъжда е малко по-добре. Гумите му са изключително странни, когато завива. Но това няма значение. Лазерът подпалва! С богом, сграда. Ти си цялата от вълна. Мале, какво направих? Абе, я дайте да я запалим цялата. Да умира там. Да гори. Айде, чао, чао. Опала. Стигаме и до въздушните роботи, които са брутални. А тази сграда си замина бързо-бързо. Както виждате, външният му вид е... направо уникален. Освен това, този робот изглежда малко по-голям от останалите, защото самолетът е наистина голям. И освен това, май скачаме една идея по-високо. Я да видим, ще успеем ли да се качим. Да, по два блока скачаме. Уоу, това е яко. И падаме по-бавно, защото имаме криле. А когато се трансформираме,
излитаме високо в небесата, като скоростта ми достига до 100 км 101, без да давам нитро. А с нитрото... Уоу, 141 км. Това е най-бързият робот. Чакайте, аз не съм стигнал до последния реално, има още един самолет. Освен това, когато съм на Creative, нитрото не свършва, така че да не си мислите, че му е безкрайно. Когато сте на Survival, ще имате някакъв лимит. Освен това, ще трябва да си правите и ракетите, които в момента имам. Има ли как да мина на First Person? Не, това не ме кефи обаче, че не мога да мина. Добре, да пробвам ракетите, какво правят? Нанася доста щета, като гледам. Един невероятен начин да се биете срещу дракона или срещу някакви други неща, като гастовете, например. Надявам се да сте готови и за последният робот. Това малко самолетче, което предполагам ще бъде още по-бързо. Уоу! Крилцата му обаче ме кевят много повече, освен това ръцете му отпред. Айде, дай ми отпред. Както виждате, има нещо розовко по тях. Поне по едната, а другата му ръка, защо няма нищо? Вау, май ампутирана. Окей. И така, готови за трансформация. Опаля. 141 без нитро. Да. Това е най-бързият робот. Играта не може да смогне с зареждането. А дори не съм включил нитро. Добре. Готови ли не? Газ до дупка. 201 км в час. Боже мой. Това е пълна лудница. Майчице мила. Аз не знам какво по-хубаво от този самолет. Има си ракети. Кара бързо. И според мен няма да има опонент, който да може да му се противопостави. Смисъл, кой би оцелил толкова бърз самолет? Просто настъпваш педала и се клатушкаш като шавандура и никой не може да те оцели. То дори преминах през блока, май да. Опа! Тук се заклещих. Добре. Натискаме рязко спирачката и кацаме. Ами хора, това са всичките роботи за този момент. Както ви казах, има и по-нова версия на мода, в който роботите са малко по-различни и изглеждат по-хубаво, но пък тях на Survival не може да си ги направите, което значи, че единствено само за разглеждане ще може да използвате мода, което не е яко. Надявам се това ревю да ви е харесало. Ако е така, искате още такива, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!